Трябва да е заразен инструмента, с който се работи, ако не се прави дезинфекция, стерилизация, е възможно. Да, защото при апаратната обработка ние стигаме до кожната гънка, до синусите отстрани на каналите на ногтната пластина и така ние през тъканите ще вкараме гъбичната инфекция при непочистени инструменти. Когато човек посещава басейни, там има хора, които въпреки че са с гъбични инфекции, си позволяват да се движат боси в басейна. То е нормално да се бос на басейна. Влизат в сауни, влизат в басейна, влизат да се къпят. И това също са предпоставки за заразяване, но вече толкова добри препарати има разработени, че човек може да се предпазва, като просто си напръска един спрей на ходилата и той създава един защитен филм на ходилото и няма как да се зарази. Дори да бъде в такава влажна и заразена среда.